Здравейте, приятели! В това видео ще ви направя една разходка из нашия офис, да видите нашите нови проекти, нови компютри. Ще говоря, защото лаптопите са много дълга, отделна тема. Така, тук е прословутие, който седи каналния проект с Windows XP 64. Битова версия, много трудна задачка, с възможно най-мощната машина за тази цел и най-модерната подходяща, това е Z420. Това е машинката пък. P5000 с 10 ядрен супер високочастотен Xeon процесор и с GTX 1080, която ще работи с Windows 7 64 битова версия. Дойдоха ни много приятни видеокарти с новите доставки, има 1080, 1070 Ti, това е най-яката, пък може би една от най-яките видеокарти, GTX 750 Ti, която е за една от най-модерните за Windows XP, който си пада по такива машини. Така, долу чака един Z440, който да се стартира друг много интересен проект на него. Така, тази машина работи не само с Windows XP, тя работи идеално и с Windows 11 Professional for Workstations и съм ви показал тестове за това. Така, нещо доста по-модерно, това е 10-то поколение Intel машинка, много красива, много малка, много компактна. Погледнете колко е голяма, колкото е една кутийка, почти малко по-голяма от кутия за видеокарта 4060. Погледнете тази 4060 как е влезла вътре, как уникално е разположен вентилатора. Всъщност не вентилатора, захранващия блок, кутията не е хубава да бъде отгоре, защото тук чрез специална турбина се охлажда процесора, който е много пъргав, много мощен, 4,7 ГГц се клоква, а самата машинка е Dell Precision 3630, може да проверите, цената е в момента някъде около 3600 лева, с доста по-базови параметри, но ние на под 2000 лева ви предлагаме с RTX 4060. Тук съм пуснал на тежче. Едни от най-купуваните ни монитори са точно тези извитите, използват се за игри. Напоследък просто сме са вцепили от продажба на тези RTX 4060, 4070. Навсякъде в офиса ни е пълно с кутии от тях. Кутии от тях, кутии от тях, кутии от тях и така нататък. Въпреки че на някои клиенти направо с кутиите ни ги пращаме, защото искат да взимат кутийка. Видеокартите са нови от ASBIS и повече от тях имат 3 годишни гаранции, които важат със сериен номер. Направо отивате при тях и гаранцията ви ще бъде уважена. Ако не знаете как да го направите, можете да се обърнете и към нас, въпреки че ни даваме за цяла машина конфигурирана една година гаранция в запечатан вид. Това е много интересна, много яка машина Dell Precision 5820. Ще го пуснем с титанични процесори, като Xeon 31-45, 8 ядрените на супер висока частота. Погледнете само колко много PCI Express слота има, колко фазово, всичко е чудесно, прекрасно и идеално в тази машина. Z2-ката, която е главен конкурент на показане малко преди това, 3630. Но тя е по-голяма, по-класически разположени са нещата. Така да отворя, да ви покажа. Там има 460 ватово захранване, тук е 500 ватово, но тук дъното е по-голямо, има повече слотове, 2-3 слота на NVMe има, въпреки че един е по-скоро трябва да е за wireless карта, а другите два са за NVMe-та, там е само един и мястото там е доста по-компактно, отколкото при Z2, но ако търсите компактна машина, има. Така, няколко геймърски машинки имаме тук, имаме светещи, имаме с 12-то поколение, с Ryzen и с всичко, което се сетите. 310-ката, ThinkStation, знаете, 6-то поколение, чудесно. Дойдоха ни нови цел за очите, които са 7-то поколение и също са много компактни. Имаме и 7-то и 10-то поколение. С чудесни Xeon-чета с хубави вградени карти, но могат да се сложат и отделно. Една от най-хубавите отделни карти, предлагам, това е чисто новата
RX 6400 на AMD. Много добра производителност за цената, големината и компактността си. Така отивам да... Балансът на бялото как бяга, защото тук е от едно място на друго. Дойдоха ни тези чудесни монитори Dell от професионалната серия, 27-ци, разгледайте ги в сайта ни. Никъде по света ги няма в този сив цвят, но сребрист, много, много ефектно изглеждат. Имат всички видове, входови и изходи, могат да се слагат саундбарове и така нататък. Това е от по-старото поколение, повече на кефе мен. Така, лаптопи дойдоха и какво ли още не, но нека да се насоча към компютрите. Много, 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 много компютри. Просто цели камари от компютри. Дойдоха ни процесори, памети, всичко го сглобяваме на място. Всяко едно нещо се конфигурира индивидуално, според това човека какво харесва. Слага се термопаста на място, пробва се, тества се, апдейтва се най-новия BIOS, проверява се за температура. Сменя се батерията на BIOS, ако се налага това нещо. Така, хита на сезона е W550, този Fujitsu Celsius. Някъде горе тук би трябвало да пише, че е Made in Germany и така нататък, с усиленото захранване 500 ватово и доста по-голяма кутийка. Всъщност, аз да не правя някаква грешка. Не, да, това е по-големия, това е 550-ката, докато онези 570-580 са доста по-малки и примерно в този може да съберете една 40 и RTX 4080 може би даже може да се съберете в този прекрасен компютър с мощното захранване, защото тези модели ги има и с 250 и с 300 ватови захранване, с 500 много, много трудно се намират, но ние имам начин да ги намерим. Купуваме отделно процесорите, отделно новите карти, отделно NVMe-тата, които поставяме. Различни яки машинки на хубави цени ще пуснем. Z230-ки, които също са модерни. Z240-ките. Всъщност ето го малкото Fujitsu. По-новия модел на това. Тук си има много, много яко, много яко заключване. Сега тук ако разгледате, също е Made in Germany, но това е много по-малко, отколкото тази машинка по-стария модел. Тук има 7-мо поколение процесор, тук има 6-мо поколение, въпреки че този може да работи с процесорите и на този, най-вероятно и обратното е възможно, но това е по-такава машинка. Така, 5500 не дойдоха с едни чудовищни видеокарти, вече си ги разпределихме в други машини. 5500, 5510, 5520, Z4. Ето ги. Това е хита на миналата година, най-продаваният компютър, има ги в две версии, едните работят с Core i7, i9. В момента нямаме от тях. Но имаме с прекрасните Xeon 21-25, който е на 4 Гц, са колко на 4.4, така че е направо пушка за игри. Освен това, тези процесори са AVX 512, апаратни, скалируема архитектура за работа с изкуствен интелект, така че са много, много по-модерни от всякакви купешки в момента недомислици. И имат прекрасна поддръжка за всички операционни системи. Така, 420, мисля, че ни останаха само две, освен онази, която ви показах отпреди за експерименти. Много яки ретро компютъри имаме на Apple. Един-два от тях са обявени, но тези с PowerPC остават за нас за музеяне. Така, дойдоха Z6-ици, които работят с Gold процесори, Xeon Gold, Xeon Gold. Xeon не е правилното наименование. Така, тук мисля, че са 5520-ките, които са налози на Z4-ките, само че са малко по-големи, за някои са по-красиви, по-удобни. Лично аз обаче си харесвам Z4-ката. Класика за мен. Така, нещо друго да покажа. Не мога всичките Z440. Много интересен модел е Z640. Някъде би трябвало да имаме и двупроцесорни, еднопроцесорни 5520. Те трудно се различават. Оп, имаме P700. P700 е една чудовищна машина. Много интересна класика. C30.
имам познати, които работят от 10 години с него и са много доволни, взеха му процесори, там 12-14 ядрени, всичко фърчи, всичко лети на тях. Ами добре, стига съм в Барбаро, някой друг път може би ще ви разкажа и за новите ни доставки от лаптопи, монитори и така нататък. Чао, приятели!